И така. Ще се опитам да обобщя много накратко по отношение на авиокатастрофата на граф Игнатиев. Всъщност веднага Румен Радев обяви, че има едни политически, цитирам, спекуланти, цитирам, самозвани експерти, които се вживяват в ролята на съдии и прокурори, а които не би следвало да обикалят телевизионните студия. Това беше като апел към журналистите сякаш. Консултативен съвет след тази поредна трагедия във военновъздушните сили нямало да свиква президента Радев. Защо? Аргумента му е, цитирам отново, няма чуваемост. Когато Певски и Плевнелиев дадат толкова на България, колкото генерал Петров и генерал Русев, част от военновъздушните сили на България, тогава да си подадат оставките. Това беше директно влизане отново в конфронтация с Делян Пеевски, което сякаш не е такава изненада, но за първи път чувам артикулиране на името на Росен Плевнелиев. Самия Радев всъщност каза, че не коментира обикновено бивши държавни глави. Започваме разговор тук с моите гости. Има и контекст на изявлението му по отношение на Северна Македония, но ще стигнем след малко до там. Професор Светослав Малинов, доцент Татяна Буруджиева, Колю Колев са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Заедно слушахме президента Радев. Доцент Буруджиева, може би отзад напред, защото това най-силно направи впечатление. Факт е, че се поискаха оставките на ръководството на военновъздушните сили. По този начин отговори президента Радев току-що, поименно, цитирайки и обръщайки се към Делян Пеевски и Росен Плевнелиев. Как ви звучи? Аз мога на да вас? Разбера позицията на президента Радев по отношение на това дали трябва да се подават оставки или не във военновъздушните сили. В крайна сметка това е неговото професионално поле и неговия живот десетилетия. От друга страна, всички знаем, че подобно искане на оставки, включително и в политическа ситуация на криза и така, не винаги идеята е, че трябва някой непременно да се отиде, е по-скоро символичен жест, който подкрепя и потвърждава наличието на проблеми в дадена сфера, защото много си говорим за това какви пари, какви летателни часове и така нататък. От години го говорим, това може да всяка помните, трагедия. Че имаше и български генерали, които символично подаваха оставка, за да обърнат внимание на липсата на такава грижа на държавата към техните родове войски. Така че не знам точно как трябва да го интерпретирам, но много разярен нещо ми се видя президента. Сдържан, огневен, продължава да влиза в едни дискусии, един терен, който не е неговия, не е на държавния глава, независимо от това кой как го атакува. За мен тук това е пробив в неговата комуникация. Има правила в политическата комуникация. Основното от тях е да не вкарваш опонента си в твоето комуникационно поле. А точно това като грешка прави президента. И последното, което бих искала да кажа, вижте, по повод на консултативния съвет. Безобразие е липсата на свикване на консултативен съвет. Знаеме, че на пръстите на едната ръка все още се броят консултативните съвети за толкова години президентстване на господин Радев. И ще го кажа така, не може аргументът да бъде няма чуваемост. Защото когато мълчиш и не повеждаш разговор, няма как да повишиш чуваемостта. От него зависеше толкова години дали той ще поведе и ще разговор и ще накара и ще постави политиците в позиция да уважават това, че той повежда този разговор. Абсолютно различно е неговото отношение комуникационно и в този смисъл мога и да се съглася, че консултативният съвет няма да има никакъв смисъл, но той трябва да се изпълнява функциите като президент. А точно по отношение на консултативния съвет той не ги изпълнява. Не знае дали сега трябва да се свиква, нали? Това е друг въпрос, но говорим принцип. Господин... И само ако ми позволите първо да честит име на всички и да пожелаем една успешна година на дай Боже, да. Господин Колев. Що се отнася до консултативния съвет, честно казвам, аз въобще не виждам какъв е смисъл във връзка с това да бъде свикан консултативен съвет. Да, има една трагедия, един нещастен случай, може би инцидент, който те първо ще трябва да се види какви са причините. Нали? И тук почваме, така, манальотът е малък, машините са малко, резервни части няма, всякакви такива неща. Причината е да се вземат политически решения, които самия президент каза, че трябва да вземат политиците. Да, да ги свика и да им каже какво очаква от тях като генерал. Решения за какво?
Еми за военно-въздушните сили, подобряване на състоянието там. Консултативен съвет за военно-въздушните сили, след това консултативен съвет може би за пехотата. Да, да, да. Е, добре, не е ли важно за националната сигурност военно-въздушните сили? Националната сигурност е едно, а военно-въздушните, пехота, морски така. Не, спориме за това нещо. Спориме за това, че президентът вместо да казва, че политиците нещо трябва да ги направят, да ги извика на консултативен съвет и да им каже какво да направят, като толкова иска нещо да направят. В случая, по този повод, да се свика консултативен съвет... Това е друг въпрос. Говорим означава, по принцип. Означава да се продължи политизацията просто на добре, този... Добре, по отношение на начина, по който така говори задочно на в случая Пеевски и Плевнелиев, какъв ви е коментара за цялата комуникация и след малко ви давам думата, професора, и на вас? Знам, значи съвсем основателно казвам, чакайте, дайте един първо за какво става дума, а пък тогава вече искайте и оставки и всякакви такива неща. Сега, наистина става въпрос за наистина политизация на този случай. Нали, спада самолета, да, защо е паднал, не е много ясно. Нали, грешка на пилота, грешка на всякакви такива неща. В следващия момент казва, и по-специално шефа на военно-въздушните сили, и там и началника на отбраната си подадат оставките, два ли не. Извинявайте, нали, тези хора наистина, те знаят какво рискуват, им се плаща за това. Налеци, полицаи, пожарникари и така нататък. Да, техните професии с голям риск. Тоест, какво казвате? Не е редно да се иска тяхната оставка според вас. Това е политизация. Това е политизация. Оставката на министъра на вътрешните професор, работи за полицаи. Професор Маринзирин. Аз изпитвам известна симпатия в случая към държавния глава, защото явно много го боли. Но тази ми симпатия няма да им попречи да кажа, че той се изпусна нервите, наговори куп излишни неща и от човек, който много го боли, защото няма как, той сигурно ги познава лично и така нататък, той всъщност отиде в едни политически нападки, които не му правят чест, точно като държавен глава. Консултативният съвет трябва да се знае, това е орган, който само президента може да свиква, там са лидерите на политически партии, съответни конкретни фигури, които може да се извикват от изпълнителната власт. Трябваше да бъде свикан няколко пъти до сега, по съвсем други поводи, свързани с европейски, световни кризи. Той не го направи. И спирам до тук, защото е изключително мъчителна тази тема и наистина трябва да се произнасят хора, които са специалисти, разумно, спокойно. А иначе, само да кажем, като подадат оставки, не остават на улицата, не ги разжалват. Това е задължителен жест на уважение и на признаване на това, че има проблем. Много често, когато се говори за подаване на оставки, се говори като че ли става дума за някаква присъда. Да. Не, те остават в системата. Извинявайте, не искам да свързвам нещата, но човек му идват аналоги. Като този вътрешен министър, да. Дето сега му забравих името. Той издържеше, като че ще го вкарат затвора, като не е министър. За той ще остава. Стоянов ли говорите? Да. И сега ще подадат оставка, просто защото това е всъщност елементарен знак на уважение, а и запазване на тази достойна традиция, защото това са свръхквалифицирани български военни, които в мирно време умират. Няма как това да не е. Как ще се развие от тук нататък отново съболезнования, за да затворим темата, свързана с тази трагедия? Очакваме да бъде отворена черната кутия, очакваме да научим и причините за тази трагедия. Съболезнования на близките на загиналите двама пилоти. Наистина е огромна трагедията и пореден такъв случай. Как ще продължи обаче този сблъсък между в случая Делян Пеевски и президента Румен Радев? Сега в това изявление той спомена и се обърна и към Плевнелиев, но в случая големия сблъсък, който наблюдаваме, дори по отношение на бившия вътрешен министър Калин Стоянов, между Радев и Пеевски, как ще продължи това? Ами вижте, на Пеевски явно това е стратегията, защото... Печеливше ли е обаче и в контекста на това, докато, което казахте вие в началото? Президента Радев му отговаря да, защото те влизат в един равностоен разговор. Така да се каже, комуникационно. За мен не е коректно, когато сам поставяш на политическото поле един проблем, да обвиняваш другите, че той се политизира. Значи не можеш да говориш за пари и финансиране и отношение и мерки на изпълнителната власт към в случая военно-въздушните сили и да кажеш, ма някой политизира въпрос.
Това е политиката. Политиката се отнася до три неща. И всяко нещо става политическо през три неща. Едното от тези три неща е как се изразходват парите на хората. Когато го поставиш така, коректно е да кажеш, че е въпрос на политика какво се прави в армията. И наистина, за да приключим този въпрос, аз очаквам най-накрая от компетентните, от експертите, защото ние тук не сме такива явно, да кажат какъв род войска е доминиращия, ключовия за България, за нейната отбрана, ключовия за нашето място в НАТО и отговорностите, които сме поели там, и там да си хвърляме парите като държава. Всеки род войска на практика излиза и иска пари. Това е малко като със спорта. Това е малко като със всеки друг отрасъл в страната. Ама моля ви се, ние вече отдавна не сме... Минаха годините на социализма, когато се развиваше всичко, за да покажем, че ние сме най-развити и всесранно развити. Добре. Имаме пари за определени неща. Разбрали и дайте тези. Да кажем за какво ги харчим. Господин Колев. Според мен е глупава позиция от страна на господин Делян Пеевски. Да, вероятно идеята му е да се измерва с авторитета на президента. В този смисъл ти ставаш толкова голям, колкото голям се биеш. Едва ли не, така се изравняваш. Според мен е грешна позиция, която по никакъв начин не носи позитиви на неговата предизборна битка. Това е скромното ми мнение. Добре, професоре. Глупава ли е позицията? Глупавата реакция на Румен Радев превърна глупавата позиция на Пеевски в политически ефективна и носеща му някакъв престиж пред по принцип в момента объркания и разделен електорат на бившето ДПС. Ако това е плавният преход към българската политическа ситуация, го приемам. Искам само да отбележа нещо. Когато стават такива трагедии, много често семействата на жертвите остават в сянка. Тук има особен случай. Един от пилотите е трябвало да се ожени, очаква дете, да се третира това бъдещо дете и тази бъдеща или по-скоро съпруга, все едно са част от неговото семейство, да не се оставят те да бъдат подпомагани от тук нататък от колеги, защото те са изключително солидарни военните и не само те, да се направи нещо, да има фонд за тези деца, чието родители са починали в служба на държавата, и на тях да се гледа малко по по-различен начин. Те го заслужават, защото това са семейства, които общо взето жертвите се правят заради човека, заради военния. Така, да. Това е нещо, което остава абсолютно извън кадър. Тук ще говорим какво казал Пеевски президента, а тези живи хора, които са най-тежко потърпевши, ще бъдат забравени и те не заслужават това. Защото целият живот на тези семейства, особено на военните, минава покрай военния, покрай мъжа, казано директно. И това иска само да отбележа. И да минем вече на Минаваме вече, ние отиваме към финала. Това джентълменско писмо исках да обсъдим при всички положения, чудесно. Което беше изпратено от Продължаваме промяната към ГЕРБ. ГЕРБ съответно го отхвърлиха. Има ли място вече изобщо тази дума в българската политика? От джентълменско споразумение през джентълменско писмо за три законопроекта, които касаят парите от Европа по план за възстановяване и устойчивост. Доцент Буруджиева. Вижте, в политиката, според мен, въобще няма място за джентълменство. Има място за фейрплей. Ако минеме на английските термини. И това бих поставила под съмнение, може би, в някои. Не, има място за фейрплей, което означава ясни правила, как играеме играта. Тоест, хубаво, искаме трите закона. Какви са ясните правила, за да ги получим тези три закона? Какви са ясните правила? Защото в политиката всяка политическа сила отива и се бори да защитава интереси на определени групи. И сега ти да казваш, че едните защитават някакви интереси, ама ти си някакъв такъв безвъздушен и защитаваш интересите на всички, не е коректно. Така че затова казвам, fair play в политиката означава, когато тръгваш да договаряш каквато и да било позиция, включително утре ще почнат да говорят, надявам се, за правителство, да са ясни правилата, тогава може да говорим и да разбираме какво всъщност
получаваме като резултат и кой има грешната позиция или грешния ход. Защото ние като не знаем правилата, когато всичко е натъмно, единият ти казва едно, другият ти казва друго, добре, ти вярваш. Какво е бъдещето на практика на тези разговори? Виждате ли вие основа за такива виждам, разговори? Да, виждам, въпреки между тези всичко. Две формации. Въпреки да, въпреки всичко, всичко смятам, господин Колев, че могат да... финал се ориентираме. Смешни термини, джентърменски писма. Това е в кавички написано. Да, е ви правилно. В този смисъл може да се възприема и като метафорично използвано. Да. Не, вижте, това са алибали, извинявайте. Имам, значи, пример, ти казваш, аз имам такива и такива условия, ако евентуално можем да играем заедно. Това се наричат коалиционни или някакви други споразумения. Нали, тук няма нищо джентълменско, има въпрос на преценки, интереси, на визия за бъдеще, каквото пожелаете, но нищо джентълменско няма тук. Така че, в крайна сметка, да имат грижата, да решат какво точно искат да правят и да намерят, ако решат да намират, нали, допирните точки в името на нещо, което тях цел. А това, тези фрази, джентълменски, не знам какво си, е така клатене на въздуха, основно в предизборна ситуация. Професор, е финални думи. Аз мисля, че в момента вървят някакви нормални разговори между политическите партии, най-вече между ГЕРБ, ПП и ДБ. Не е лош знак това, че едните пишат, другите културно казват не, културно казват не. Разбира се, че има предизборен елемент. Трябва да се научат и двете страни. Няма никакъв проблем с законите, които предлага ППДБ, но начинът по който ги предложи излиза, че те знаят за какво става дума, ГЕРБ си нямат и понятие. Тоест, това не е вярно. Пак е грешен, критикувате подхода. Не е грешен, просто има друга цел и тази цел горе-долу може би е постигната. Но ако целта е да се приемат тези закони, така не би следвало подхода. Разбира се, нека да излязат заедно и всички деца вика, няма да има ръкопляска, но ще кажат браво. Да. А то сега се играе. И но е хубаво, има ли основа за разговори? Има и е хубаво, че започна отново разговора за формула на правителство. Трудна, мъчителна, надпартиен премиер, но започва. И този път не се посреща на нож, а с разумни аргументи против, след което ще чуем аргументите за. И дай Боже, няма януари месец да ни събирате да говорим за предсрочни избори през февруари другата година. Защото това трябва да е общата цел. Знам, че е малко унизително нашата цел да бъде да имаме правителство, но аз дори бих е формулил да избегнем нови бързи предсрочни избори. Благодаря и не мисля, че това е неадекватна цел. Те първо ще видим. 27 октомври наближава официалния старт на предизборната кампания. В неформално сме от край време и сме си оговорили много пъти с вас. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Реклама сега, уважаеми зрители.